Неговия скандал. Да, готов ли? Готов съм, да. Иво Иванов, след победата тук в Литва, Иво, така доволен ли сте от играта, резултата? Ми напълно заслужена победата, каза нашия отбор. С оглед на показаното на терена, така започна малко според мен плахо, не знам защо така, но после успяхме да си влезем в нашата игра и напълно заслужено победихме, можехме да вкараме още голове. Така отборът на Атланта е един сериозен отбор според мен, но така радвам се, че ги победихме и да се надявам втория мач според мен ще е още по-труден от този. Не трябва да се отпускаме да победим и втория мач. Ще успеете ли да подходите към следващия мач и към, като подготовка за евентуални следващи двобои от втория квалификационен кръг? И как виждаш чисто физически, след като изигра първите 90 минути? Ами така, нямахме достатъчно време да се подготвим, както нали, ние се подготвим 2-3 години вече, така имаше по-малко време, но аз лично се чувствах добре. А втория мач, както казах, според мен ще е по-тежък от първия, ще подходим напълно сериозно. Така и дано да отстраним отбора и втория кръг, така да вече сме напълно готови за тези мачове, важни мачове. Как видя твоето с Венци Василев партньорство в защитата? Нормално, но не, тук целият отбор, не само Венци, но аз казах, които новите футболисти, които идоха така страшно добри футболисти, трябва по-бързо всички да се сработим и така да направим бюро е много по-силен отбор. Благодаря.